Може би най-трудният въпрос и въпросът, който ми отнема доста време да отговоря, е въпроса кой съм аз? Кой съм аз? Може би много хора биха отговорили с собственото си име. След това биха започнали да разказват откъде са дошли, къде са израснали. Биха спомнали други имена, семейство, близки. Какво следват ли, учат ли, работят ли, хобита, страсти, цели, философски основи, които следват, ако имат такива. Може и да нямат, което е пак вид философска основа. Дали стоят насред подобни градини, дали не стоят, дали пият кафе, дали ядат понички. Но когато аз чуя този въпрос, когато чуя въпроса в главата си, кой съм аз? Всичко като отговор ми се струва банално. Всичко е банално. Всичко вече съм го чул. Всичко вече е било като... Всичко е било там. Всичко ми се струва за подходящо да бъде отговор. И точно това ми дава правото, поне личното право, да кажа, че аз съм никой. Аз съм никой не защото нямам спомени, не защото нямам интереси, не защото нямам хобита, не защото нямам вкус, не защото съм в депресия, не защото мраза всичко. Не. Точно обратното. Аз съм никой, защото често се чуда защо, макар да изпитвам тази неясна привлеченост към това аз да стоя тук, към това аз да говоря с този човек, към това да ме е срам, към това да си легна с целта да си почина, за да мога да имам сила за нещо друго, за да си представя друго събитие, за да имам сили, за да... така нататък. Чуда се защо се случват всички тези неща и защо това поражда болка. Болка, разочарование, страдания. И отговора аз съм никой ми дава право да виждам нещата, да не се залепям, да не се прикрепям към определени характеристики и условия. Защото съм се родил никой, ще умра никой, правя нещо, не за да бъда някой. Не пиша, защото искам да бъда някой, защото искам да постигна нещо. Пиша, за да говоря. Не говоря с някого, за да постигна нещо. Нямам цел. Нямам крайна дестинация. Всичко идва от чувството, че принадлежа към нещо отвъд. Нещо, което виждам. Да, виждам нещо, виждам някаква малка част. Както този двор е малка част от един по-голям образ на природата. Както аз съм една малка част от природата, която виждам и която не виждам. Затова съм никой. Защото може би принадлежа на нещо по-голямо. Защото може би не принадлежа. Но няма значение. Затова съм никой. Да, аз съм Лазар Загорлиев. Да, аз понякога пиша, понякога тичам, понякога се задълбавам в философски размисли. Понякога нямам нужда от тях. Понякога харесвам малките човешки интереси, занимания. Понякога ги отричам. Но точно отговора на въпроса кой съм аз, никой, ми дава тази малка дребна
топлота. И ме кара да действам смело, да действам смело и подредено и да не желая да преча на никого. Караме да си представям, че и другите мислят за себе си като за никой. Аз съм никой. И нямам цел. Но това не ме спира да бъда отвъд, да опитвам да бъда отвъд полето над доброто и злото. Да съм там, където не познавам това разделение. Да съм там, където просто мога да стоя насред подобен двор, да не мисля за нищо и да съм безкрайно доволен от това, че съм никой.